ще ви разкажа 4 истории от моя живот, в които ме е било много страх. Първата история, естествено, да, почти натиснах правилното копче, е свързано с моята голяма дъщеря. Аз съм майка на 3 големи дъщери. Тя се казва Христина и преди това искам... Не направих този увод, който трябваше да направя, че най-великото щастие за един автор, за един човек, който се занимава с изкуство, е когато собственото си изкуство го трансформира в личния си живот, във всичко свързано с най-близките си хора. Това беше моят момент точно този миг. Може би няма момент, в който толкова много ме е било страх, както в този случай. Беше преди, може би, около 15, почти 20 години, когато тя направи едно скъсяване на левия крак и изкриви гръбнак. Така го изкриви, че риска да деформира вътрешните органи беше изключително голям. И ние имахме 2 алтернативи. Едната беше тя да сложи ортопедичен корсет, другата алтернатива да направи серия от операции, в които гръбнака да бъде изправен. Разбира се, избрахме варианта с курсета, но в тези години, сега не знам, ортопедичните курсети се отливаха по цялото тяло, от подмишниците до слабините и това, което се получаваше, беше изключително драматично, изключително неугледно, бе лошо за гледане. Да не говорим самото дете какво преживя, когато трябваше това да го носи. И разбира се, тя беше принудена, започна да го носи върху себе си, но не издържа дълго, след което отказа да продължи в тая схема, каза, че ако бъде насилена, тя ще спре и да ходи на училище. Оттам насетне, може би има майки доста в залата, но вие да може да си представите какво се случва с една майка. Тя става не животно, ами повече. Включва цялата си стативност на макс и просто само дебне и чака. На пръв поглед изглежда нормална, ама въобще не е. Тоест, аз изпаднах в една ужасна ненормалност, но знаех, че аз трябва да го измисля. Обаче, както и в изкуството си, никога не мога да седна и сега тук за 2 часа и ще ми го роди главата. Ами, знаех, че това нещо ще се случи в действие. Това казвам и на студентите. Никога не може, е така, на сила, за време. То просто ще се получи, но не знай но кога. И аз зачаках в онази ми спокойност, за която ви говоря. И един ден, както си пиех кафе на Шипка 6, пред мене се появи една жена, видимо с много сериозен проблем на крака. Цялата беше в една шина, кожена, от горе до долу, с едни кожени каиши, но въпреки драстичния си проблем, тази жена изглеждаше красиво. Това нещо изглеждаше толкова красиво, че дори аз имах желание да изглеждам по този начин. И тогава си дадах сметка, че аз от този зловещ, млечно-бял, отвратителен корсет, това не е за което говоря, аз сега ще направя произведение на изкуството. Прибрах се вкъщи, т.е. разбрах, че аз хванах онзи момент, който ми трябваше, за да спаса детето си. Прибрах се вкъщи и затворих се, скрих се, особено от тези за няколко вечери и реших, че аз трябва да го нарисувам и се сетих по това време, че тя харесваше много 2 неща. Богомолки и хищни цветя. Реших, че богомолките ще донатоварят допълнително ситуацията и избрах хищните цветя, нали цветята въобще. Нарисувах ги, лакирах корсета, занеса го на кожар, защото тези къщи, които вие виждате, бяха лепенки, отвратителни, звука при отварянето беше само смъквате тапети. И корсета заприлича точно в този вариант, тази визия, която вие виждате. Сложи го на леглото и тя го видя, разплака се, прегърна го и не го смъкна. Не само, че тя не го смъкна 1 година, толкова трябваше да го носи, можеше да го сваля само докато спи.
Но не само, че не го носи една година, тя много по-бързо коригира проблема. На 6-ти месец тя го махна от себе си. Но забравих да кажа, че освен тези неща, две, които аз направих, да го направя произведение на изкуството, да му смена каишките, но още две неща. Третото нещо, което я помолих, тя да сложи корсета върху дрехите си, защото условието беше тя да го носи под дрехите. Никога нещата, които са скрити, които са невидими за очите, винаги създават в голяма степен и негатив. Особено когато става въпрос за общуване с деца, те са изключително, няма по-жестоко нещо от детето. Много лесно могат да нараняват и тогава аз исках този проблем да излезе наяве, този проблем да бъде видим за всички, особено за нейните съученици. И четвърто нещо, което направих, отидах в класа и така както на вас обясних абсолютно всичко. И не само, че тя ефектът беше изключителен, защото тя получи още повече приятели. И не само. Никой не може да предположи, че това, което тя носи върху себе си, носи негатив. Напротив, даже имаше хора, които питаха, ама това ли е сега последната мода, много оригинално. Никой не предполагаше, че това е нещо, което е ортопедично, нещо, което е свързано с нейното заздравяване. Така минаха години, няколко, и се появи в България една кураторка, Клаудия Мария Луеник, със своя балкански проект «Майки и дъщери». И от всяка държава балканска тя включваше по две жени. От българска страна включи Елена Панайотова и мене. Не се и замислих с коя история ще участвам. Това, което виждате, са кадри от моето участие, текстове от цялата история, корсета, който виси въздушно и снимка, макар и малко по-късно, с самата нея и с корсета. Това е една история, с която аз много се гордея и продължавам към другите две, защото не трябва да правя големи паузи, не се разстроя, но втората история също е много емоционална, те до края всичките са емоционални, но оттам насетне и трите истории са свързани с Нов български университет. Това е моят дядо, Иван Вутов Тодоров, който беше старши научен сътрудник в Минно-геоложки институт. Цялото ми детство е минало покрай неговата изключителна енергия и огромен позитив. Той е един от създателите, може би основният създател на музея по минерология в Минно-геоложки институт. 30 години от живота си той посвети на една класификация на магмените скали в целия Старопланински регион. Но около моя дядо витая една фамилна трагедия, може да се каже. Той не успя да защити своя дисертационен труд поради ред причини. Дали политически, дали някакви други, въобще даже това не ме е вълнувало. Беше му отказано той да защити този епохален труд. Също така и неговото последно желание беше да му бъде позволено да защити труда и в Москва, и това беше отказано. И така дядо ми малко по-късно, с огромна болка, си отиде от този свят. Няколко години по-късно си отиде и моята баба. Баба ми даже дори толкова беше огромен негатив, че тя искаше да погребе дядо ми с тази голяма книга на неговия живот. И когато и тя си отиде, аз влязах в тяхната стая с желание да си взема нещо за спомен. Това, което взех от баба ми, беше един тефтер с рецепти, не толкова заради рецептите, а заради нейния почерк, който беше единственото веществен спомен от нея. Започнах да търся нещо да видя от дядо ми и да си го взема. И в дъното на стаята видях една купчина с вестници и случайно под тази купчина с вестници аз открих тази голяма книга. И това ме съсипа, защото това беше най-ценното нещо на фамилията. Най-ценното.
И не можах да повярвам, че това, тази книга е там. Не знаех, че има и други копия. Мисля, че това е единствената книга, единствения веществен доказателство за цялото му огромно усилие. Също така искам да кажа, че той нямаше личен живот. Всеки свободен миг ходеше до Стара планина с една огромна раница, която винаги беше пълна с камъни. И взех я и я скрих като нещо нелегално и забранено. Скрих я под дрехите си, излязах и на никой не я показах. И така години наред я криех. Толкова криех, че дори от себе си я скрих. И случайно при няколко години я извадих отново, попадна в ръцете ми и се разплаках. Ама така се разплаках, защото аз не знаех, нямах позицията, нямах силата, нямах познанието. Аз съм художник, нищо не разбирах от това, само знаех, че това е душата на дядо ми. И в този момент се сетих за един единствен човек, професор Богданов. И още същия ден се срещнах с него и така както с вас, на вас, също го изказах и пред него. И той каза: Моника, действаме. И тази книга вече втора година, защото тя беше на руски, целият този епохален труд се преведе от руски, редактира се от професор Гюров, от голяма част от колегите в тази област. Тя е на път да бъде издадена и това е нещо, което огромно удовлетворение, огромен мой страх да не би душата на дядо ми да изчезне и дали всичко това, което той беше направил, няма никой да може да го прочете, няма въобще да може да бъде в услуга на никой. Е, слава Богу, и мисля, че е на път това да не е така. Третата история, с която също съм преминала и може би се гордея съвсем в личен план, но тя пак е свързана с Нов български университет. Преди близо 18 години, когато започнах своята преподавателска кариера, ни задължиха всеки един млад асистент да се ориентира към някаква докторска тема. И тъй като аз бях все пак вече художник с може би около 20-ти на самостоятелни изложби, на мен интересуваше толкова изкуството съвременно, освен моето си. И реших, че по-добре да се насоча в една област, която само като си помислих и цялото ми същество настръхваше. Два бяха моментите, в които аз разбрах, че там има много силно отношение и изключителен код към тая посока в мене. Докато учех през студентските си години, през история на изкуството, минайки през всички епохи, само Египет ме караше да се побърквам от емоция. И също така един път в библиотеката Кирил Методи, докато се готвех за лекция, до мен седеше седна едно момче, което превеждаше египетски иероглифи. И аз в този момент си казах: ако този човек ме заговори и ме накара да тръгна с него, край, повече нито семейство, нито деца ме вълнат, аз тръгвам. И си дадах сметка, че с тия любови не може така мои да продължавам и трябва всяко едно нещо, което ме докарва до това състояние, аз просто трябва да го науча, трябва да вляза в него, трябва да вляза в магията му. И така посветих 9 години на египтологията. Бях и студентка, и преподавател през тези 6 години, 3 години след това и защитих своят дисертационен труд. Но 3 дена в седмицата преподавах, 2 дена бях ученичка и това беше моя подарък в живота ми. Естествено, пак този подарък го получих отново български. И последната история, с която искам да завърша, и тя отново е свързана с университета, но с атилетата по керамика. 8 години съм преподавала в визуални изкуства, в графичен дизайн и нямаше пространства по това време, които достатъчно арт, за да може студентите да се нацапат, да направят нещо по не толкова стерилно, повечето от залите бяха такива, малко бяха департаментите по изкуства и много исках да направя керамично пространство. Но бях толкова млада, че не смех да си поискам нищо и реших, че преди да искам, аз първо трябва да дам. И
първото нещо, което е, основното нещо, което е важно за едно такова ателие, е керамичната пеш. Познавах директора на Гьоте институт Клеменс Петър Хазе, който вие виждате, и след няколко разговора успях да го убеда в това, че този университет си заслужава, че това, което тепърва ще се случва, е изключително креативно. И благодарение на пък на неговата креативност, той каза: добре, Моника, давай, и отпусна парите, направихме пеща и беше много смешно, защото след пеща пък трябваше и зала. Залата я даде професор Попова, защото тя беше директор на продължаващо обучение. Само каза: Моника, добре, ама кой ще хвърля въглища? И аз трябваше да обясня, че не е на въглища, на ток. Е пеща, и така от тази пеш, която струваше 3000 лева, започна ателиетата, се създадаха ателиетата по керамика, после модул, програма, специално с керамика и стъкло. От тази програма вече няколко випуска излезаха от университета. Той е покойник, за съжаление, този велик човек, който даде такъв ход на тези неща. И, за съжаление, не съм имала друга възможност да му благодаря. Не е имал възможност и университета да направи жест към него. И затова моля и апелирам ръководството да сложи неговия портрет на стената на дарителите на университета. И съвсем на финала ви пожелавам да имате повече мигове, в които ви е изключително страх, защото само тогава човек прави най-точните си ходове и най-много доказва своето творчество. Благодаря ви!